Стъклен аквариум. 700 литра до 8-я етаж без асансьор. Каква по-подходяща заявка за преместване във Варна да имаме точно на Никулден? Хванахме се 5 шарана, т.е. 5 човека за тази задача. Да изкараме аквариума и да го натоварим в буса беше трудно, но все пак по-лесно от това, което ни чакаше. Старателно опаковахме аквариума с стиропор и фолио, за да не се намокри, не за друго. Така започнахме борбата. Първо с вятъра, който ни брулеше до входа, а след това с 8 етажа стълби. А ако се питате защо не ползвахме асансьора, просто аквариума нямаше как да влезе в него. Но с много мускули, ловкост, технически движения и достатъчно почивки покорявахме етаж след етаж. Честно казано, човек отстрани само да гледа и снима, пак щеше да се изпоти. И набързо да напомним, че общите части в блоковете не са склад или градинка. Минути преди обедната почивка, аквариумът беше доставен на адреса, цял и без дръскотина. А на имениците да им върви по вода. Ако и вие търсите надежден транспорт или склад под наем във Варна, ще се радваме да помогнем. Потърсете ни по телефона или във Фейсбук.